Тая рок носталгия също си я спомням с адска емоция. Колко 4 часа свирихме. На Бънди с любов един концерт, който направи Гошо Минчев. Направи една много хубава песен. Там не знам, защо така ми хрумна. Даже не знаех дали е място, защото си беше рокаджийска история. Знаеш, сега Пепи Цанков ще пее на пиано. Дрън, ярина. Ама ми дойде. Така просто... Текстът е страшен. Той текст мене ме шашна на времето, въпреки че автора е Пеню Пенев. Здравей, чаша ни пак сме сами. От кръвта ми по-мило и скъпо, в теб слънчево чудо шуми. Скръбно образа мой отразило, няма топлите черни очи. Празна крайната маса остава. Не тъгувай, сърце, замълчи. Нищо по усъти не заслужава. Моя тъжна неделя ридай, вечер моя черней, като гарван. За мен всяко начало е край. Не зовя, не очаквам, не вярвам. Здравей, чаша ни пак сме сами. От кръвта ми по-мило и скъпо, в теб слънчево чудо шуми. Скръбно образа мой отразило, в теб слънчево чудо шуми. Скръбно образа мой отразило. За тебе, Бънди. Благодаря. Пепи Цанков. На Бандарака концерта ми се струва, че стана много силен концерт. Защото някакси имаше причина. Бандарака беше фантастично явление. Аз човек да пипа китара така. Извинявай, има много добри китаристчета, бързаци, техничари, каскади да ти свират и така нататък. Няма никакъв проблем. Но Бандарака за мен е като такъв саморасъл, то не е злато, не е бисер, думи нямам да обясна. Но едно общество се поддържа от таланти. Талантът е изключително крехка и чувствителна работа. Талантът е адски трудно да го откриеш. 2 пъти по-трудно да го развиеш и 5 пъти по-трудно е да го съхраниш. Но талантът е много чувствителна работа. Той е много ранима. Той е много несигурна работа. И именно защото нямахме шанса да живеем в някаква нормална, свободна страна. Тоест ти да си избираш и пътя, и всичко, се стигна до там, че ние тези всички хора ги загубихме. Или трябваше да се предадат, да подпишат парафа, че стават членове на някаква организация, която автоматически води до вътрешен колосален дискомфорт. Много ми е криво, когато Бандарака, свирил, ама той е пяница, такова, не, другия и той, не, той къде отиде, ми да го знам, и той някъде там умря. Край Кирогачев, нали, на тротуара, замръзнал. Една зима. Край тротуара. Да, пиеха копалите. И Киро, и Бандарака. Иди. А какво да правиш? Защото страшното е, че сега пият повече, сигурно. От бездуховност, от тъпотия, от нищо. Основният проблем на българина в момента е, че той не знае кой е, той няма чувство за идентичност. Нали, какъв е той? Гражданин, селянин, какво? За чалгата, за какво идва? От това идва чалгата. Защото една народностност го натиска от някъде. Как сега ти да го прибавиш, така че да е като на американците, с циците, с силиконите, не знам какво. Това е бобса шампанско, дето викаше Милчо Ливиев. Толкова. Част от проблемите, днешните проблеми, не част, че в основата на това се седи, че имаше няколко загубени поколения, не само поколенията на нашите родители. Когато бръкнеш дълбоко в съзнанието на един народ и го направиш несвободен, той се той го чакат. Как беше в Библията? Поне 40 години мъка. Нали? За да освободи духа си.
Та така. Какво ще ли? Много год.